За 13-ти път бяха връчени стипендиите на жените в науката в България с подкрепата на институциите, бизнеса и научната общност. Вижте повече в следващото видео. До мен е Николета Кирчева, един от тази годишните стипендианти в програмата за жените в науката. Здравейте, много благодаря за това, че сте пред нашата камера. Поздравления! Може ли първо да кажете за зрителите на CodeHealth какъв е проектът, с който спечелихте стипендия? Благодаря. Проектът, с който спечелих тази годишната награда за жените в науката, се казва Разработване на алтернативна антибиотична терапия с акцент върху метали с антибактериално действие, сребро, гали и гали протопорфирин 9 като иновативно лечение. Защо е важно да има повече жени в науката? Важно е, защото не трябва да има полово разграничаване. Мисля, че една от стипендиантките много добре подчерта, че ние тук разработваме идеи, не е важно какъв е пола и трябва да бъдат стимулирани жените да се занимават с наука. Знам, че е изключително трудно човек като цяло да успее да комбинира личен живот и наука, но крайният резултат винаги се заслужава. Мислите ли, че вече наистина няма полово разграничаване на този етап? Конкретно за жените в науката. Постигнахме ли това съвършенство? От моя личен опит и моя гледна точка, добре се справяме жените, определено. Особено в България, мисля, че имаме така добър процент на жени, които се занимават с наука, които отдават живота си наистина. За съжаление, в световен мащаб наистина статистиката не е благоприятна, но смятам, че ни очакват по-добри времена. Какво бихте казали на дамите, които се колебаят следващата година, дали да не кандидатстват по този проект? Бих ги насърчила да кандидатстват задължително, защото аз съм стипендиант след 3 опита, така че за мен е много важно човек да бъде упорит, да иска да се занимава с наука, да не спира, да не се предава, да отстоява своята позиция, разбира се, да бъде уважителен към останалите и към чуждото мнение, но все пак 3 за щастие. От представянето ви разбрахме, че имате голямо семейство, цели 3 деца, от които най-малкото, доколкото разбрах, е на 2 само. А на 3? Как се справяте? Справям се с много организация. Сутрин рано, всичко започва наистина рано, започва по час, дори по минута. Цялото ми ежедневие е разпределено и добре е синхронизирано. Аз съм немски възпитаник, така че смятам, че тази дисциплина, която възпитава езика, съм успяла да я приобщя и да я прилагам дори в ежедневието си, защото не само личния живот, но и науката изисква много дисциплина и много отговорност.